на 26 октомври. Вие гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Ден за размисъл в страната. Утре ще се проведат избори за кметове и общински съветници. От полунощ до края на изборния ден са забранени употребата на алкохол и агитацията. Съгласно изборния кодекс не е разрешено да се публикуват данни от социологически проучвания, от допитвания до общественото мнение, както и от екзит пол за резултатите и нагласите на избирателите за подкрепа на определена партия, коалиция, местна коалиция или независим кандидат до приключването на изборния ден 20 часа на 27 октомври. За участие в местните избори в ЦИК регистрираните партии и коалиции са общо 66, 59 партии и 7 коалиции. За гласуването на местните избори в страната ще бъдат подготвени над 11 000 секции. В изборите за общински съветници и кметове право на глас имат хората с българско гражданство, навършили 18 години, имат регистрация по постоянен и настоящ адрес на територията на страната към 26 април 2019 година и които не са под запрещение и не изтърпяват наказание лишаване от свобода. В общините ще има различни бюлетини според броя на кандидатите. Специфичното тази година е, че има графа «Не подкрепям никого». В листата за избор на кмет отляво са написани имената на партиите и местните коалиции, които са издигнали кандидата. Отдясно се намират имената на кандидатите за кмет на община. Независимите кандидати са отбелязани като такива, за да може да се отрази, че те не са издигнати от нито една политическа сила. На гърба на бюлетината има два печата. В София ще има малко над 1600 секции на общо около 280 места. 23 избирателни секции ще бъдат разкрити в големите столични болници, два дома за възрастни хора в Студентски град и Горна баня, в един хоспис в квартал Младост и в три санаториума в Банкя. На 27 октомври останете с канал 3. Ще започнем точно в 7 сутринта с 5-часов информационен блок. През целия ден ще излъчваме новини на всеки час на живо. Ще ви покажем най-интересното от вота за местна власт. Репортерите ни ще проследят как протича гласуването в столицата и част от градовете в страната. В 18 часа започва и ексклюзивното ни изборно студио с водещ Любо Огнянов. Изборният ден в Плевен ще проследи Наделина Анева. Тя вече е там. Добър вечер! Добър вечер! Денят за размисъл преди една интересна и много оспорвана битка за кметското кресло в Плевен. 10 са кандидатите за кмет на община Плевен, 41 са на креслата за съветници, за тях се борят 477 кандидати, което значи по 12 души ще си оспорват едно от местата в местния парламент. Преди един час точно беше докладвано, че Плевен е готов за изборите. Общинските секционните комисии предадоха на полицията за съхранение и за охрана изборните помещения. Броят на избирателите в община Плевен е 115 324, а в самия Плевен 95 445, което означава, че ако хората от града утре излязат пред урните, те ще решат кой да бъде кметът на община Плевен. Общо 1907 души ще гласуват по настоящ адрес. Тук обаче няма нарушение. Те са спазили изискването на закона 6 месеца преди датата на вота да са живели на този адрес и до 12 октомври да са подали заявление. Освен това, 4 столетници ще гласуват утре в Плевен. 540 души за първи път ще упражнят правото си на вот. Ще ви направим съпричастни за начина, по който се случва гласуването в Плевен, както и очаквайте ексклюзивни интервюта в изборната нощ. Благодаря ти много, Наделина Анева, наживо от Плевен. В Пловдив екипът ни също вече е на място. Казвам добър вечер на Мариана Турманова. Добър вечер. Намираме се в Международния панаир в Пловдив, палата 3. Точно тук, в вечерта на 27 октомври, ще бъдат предадени всички бюлетини от общо 476 избирателни секции в община Пловдив. 4 от тях ще бъдат с подвижни избирателни кутии, 11 са образуваните избирателни секции в лечебните заведения, по една в Пловдивския затвор и в следствения арест. Готови ли са обаче всичките да посрещнат изборите утре? Сега ще разберем от председателя на Общинската избирателна комисия Дарина Тодорова. Здравей! Здравейте! Готови ли сте вече за изборите утре? Какво се случва? Готови сме. Считам, че наистина всичко е готово. Няма основания за притеснение и то не е от днес, от няколко дена вече
Всичко е подготвено като зала, като обстановка, в която ще се приемат секциите. Отделно от това, днес приключи раздаване на протоколите и изборните книжа и материали на секциите, които вече и те са подготвени, т.е. секциите са приели изборните книжа и материали, запечатани са и вече изчакваме утрешния ден, за да ги отворят. А относно залата, виждате, че всичко е готово, наредено и мисля, че няма проблем да се проведат нормално изборите. В колко сектора ще ги приемате? Колко членове ще има тук, които ще се грижат за приемането на бюлетините? Приемането става в тази палата на панаира. В началото ще бъдат раздавани номерца на всяка една от комисиите, за да може да се следва някаква поредност. След това тук на осигурените места ще могат да изчакат, за което е осигурено и телевизор за някакви новини, забавления, филми. На екрана ще се появява и номерче на комисията, която следва вече да дойде към самата ОИК, т.е. Общинска избирателна комисия и постовете. И там вече има уредени като контроли, са разпределени местата, 10 поста по 2 човека са първа контрола, 6 поста по 2 човека са втора и така нататък. Но хората са увеличени в сравнение с предходни години. Общо членовете на ОИК и тези, които сме привлекли като допълнителни сътрудници, са 48, които ще работят утре вечер за приемането на самите протоколи. Увеличена бройката и на сътрудниците, които са към информационно обслужване. И това е с цел по-бързо приключване на изборната нощ, ако са верни протоколите на секциите. Достатъчно подготвени ли са, за да няма много грешки? Правихте и обучения? Постарахме се. Имаше доста лица, които присъстваха от секциите тук на самите обучения. Доста обширни бяха. Надявам се, насякъде казвам, че не са били заради едните пари тази година, които са отпуснати за обучението. Имаше интересни въпроси. Надявам се самите лица също да са вложили, да са напослушали, че могат да се доусъвършенстват на сайта на ЦИК. Накратко, какъв е броя на избирателите тази година тук в Пловдив? По последни данни това са 286 845 избиратели. Добре. Доста хора са наистина. Пожелаваме ви успех утре и се надяваме всичко да премине наред. А вие не забравяйте, че тук в Пловдив пиенето е забранено на изборите. Естествено, ако не става въпрос за частни събития. Това е от тук. Благодаря много. А от Пловдив се пренасяме в Кърджали. Там е Ива Милорадова. Казвам добър вечер. Добър вечер от Кърджали, добър вечер от Дома на културата, където се помещава и районната избирателна комисия в града. Именно от тук нашият екип утре ще направи зрителите на канал 3 свидетели на живо на всичко най-интересно от изборния ден, който предстои. Започваме още от рано сутринта, като ще проследим на живо как върви изборния ден, има ли нарушения, има ли някакви жалби. А също така ще покажем най-интересното, включително на живо и предаването отново тук на изборните книжа. Ще се включваме отново на живо за зрителите на канал 3 и в специалното студио на телевизията, което започва утре точно в 18 часа с водещ Любо Огнянов. В него ще покажем по-късно вечерта първите резултати от региона и също така първите реакции на това какво са решили местните. Иначе 65 000 са хората, които са подали заявление, че искат да упражнят своето право на глас тук в Кърджали. Съответно за тях са отворени общо 162 секции, като 4 от тях са подвижни и 2 се намират в болнични заведения. За всичко най-интересно през деня отново на живо ще се включва нашия екип в цялата програма на канал 3, така че гледайте я. Толкова от нас, колеги. Благодаря ти много, Ива Милорадова, на живо от Кърджали. След отказа на Комисията за защита на конкуренцията да разреши сделката за ЧЕЗ остават два възможни сценария. Чехите да се откажат към този момент да продават активите си в България или да заведат арбитражно дело срещу държавата. Това заяви в предаването «Икономика и бизнес» енергийният експерт Атанас Тасев. Според него, констатациите, с които антимонополният орган не разрешава сделката, са доста пресилени. Ние какво казваме? Ако разсъждаваме съвсем елементарно. Аз, чешката страна, искам да продам мой актив, който е България. И се появява някой купувач. И нашите български институции казват, не, вижте, на него очите са му кафяви и ние не препоръчваме. Не е добре да се случва тази сделка. Какво го интересува чеха,
кой ще купи дружеството. Той се интересува само от едно единствено нещо, да получи парите. Да получи добра цена за това, което продава. Да. Оттам нататък проблем е на българската държава. Аз продължавам да твърдя, че и старите законодателна рамка имаше достатъчно гаранции да бъдат защитени интересите на потребителите. Тази година държавата ще осигури безплатни противогрипни ваксини за 10% от хората над 65 годишна възраст. Първите 60 000 броя вече са пристигнали у нас, а очакванията са в близките дни към България да поемат още 150 000 дози. Макар времето навън да е все още слънчево и приятно, скоро картината ще бъде оцветена в по-мрачните нюанси на настъпващата зима. А с нея ще настъпи и поредната грипна вълна. В момента са регистрирани няколко случая на грипни заболявания в отделни райони на страната. А иначе тази зима ще ни атакуват 4 щама грип. Това са Бризбейн, Канзас, Колорадо и Пукет. Болестта е най-опасна за децата, за хората с хронични проблеми и за възрастните. Безплатните ваксини също са чакани като топъл хляб. 10% от хората над 65 години ще могат да се възползват от тях. Какви обаче ще бъдат критериите, спрямо които ще бъде формирана тази група от хора? Как да се предпазим от грипа? И прибягва ли масовият българин до ваксината като превенция срещу грипните заболявания? Всичко това обобщаваме в следващия репортаж. В България хората над 65 годишна възраст са около 1,5 милиона. А това означава, че значителна част от тях няма да имат възможност да се възползват от противогрипната мярка. Към момента няма и ясно дефинирани критерии, по които да се определи кои от пенсионерите ще получат безплатните дози. Какъв трябва да бъде избор обаче? Пешко ми е симпатичен, с Гошко си пиеме или нещо друго трябва да бъде за мен, това е изключително несериозно. Първите доставки на ваксините трябваше да са пристигнали отдавна у нас, но появата на нов грипен щам забави процеса. Имам пациенти, които загубиха търпение да чакат да получат безплатни, които си закупиха и които ние вече вакцинирахме. Защото октомври месец и особено това време, когато е топличко, тогава особено подходящо за ваксина. Лекарското съсловие съветва, ако се разболеем от грип, да не прибягваме до самолечение. Вие как се предпазвате от грип? Пиеме чай, ракийка и така се предпазвам. За разтриване и лекичко малко и за тонус, но не, не вярвам, че помага. С витамини повече. Повече витамин. Плодове, зеленчуци така. Смятате ли, че ваксината е най-добрата форма на защита срещу грип? Ами не знам, защото децата ми бяха вакцинирани и пак се разболях. Някаква превенция е това, ваксината. Надежда създава, на хората. Чувство, че все пак има някаква отговорност относно тяхното здравеопазване. Всички граждани, които остават под възрастовия праг от 65 години, могат да се предпазят от грипа, ако си купят ваксина от аптеките. В най-честия случай цената им варира между 20 и 25 лева. Според актуалната статистика, едва 3% от българите ползват противогрипна ваксина като форма на превенция. Разпознаването на грипния вирус е лесно. Това са заболявания, които започват изведнъж и са съпроводени с болки в мускулите, в костите, ставите и гърлото. А лекарите съветват, не прибягвайте до употребата на антибиотик без предписание от личния лекар. Също така излизайте по-често на въздух и проветрявайте редовно помещенията, в които живеете. Ново огнище на африканска чума по свинете е регистриран в област Смолян. Взетата проба от мъртъв глиган, който е бил открит в землище на родоземското село Мучуре, е положителна. Обявената инфектирана зона е в размер на 200 квадратни километра. Забранява се достъпът на хора до горските и ловни територии. Мерките са в сила до 25 ноември. Новото огнище е регистрирано само 18 дни, след като отмениха забраната за движение в останалите инфектирани зони в областта. Това е поредното огнище на чумата, регистрирано в Смолянско. От началото на лятото имаше общо 5 огнища на африканска чума по свинете в района. Всички положителни проби са от намерени трупове на мъртви глигани. Тази нощ ще преминем към зимното часово време. Точно в 4 часа на 27 октомври връщаме стрелките на часовника с един час назад.
Тази нощ ще спим по-дълго. Часовниците вместо 4 часа ще показват 3. Така се връщаме към нормалното астрономическо време. 13 пътнически влака спират да се движат за 60 минути заради смяната на часовника. Те ще престоят в различни железопътни гари. Астрономическото часово време ще продължи до последната неделя на март следващата година. Лятното е въведено за спестяване на разходи и за осветление чрез увеличаване на използването на дневна светлина. При него официалното време се измества обикновенно с 1 час напред от астрономическото, като остава така за пролетните и летните месеци. С това се цели подсигуряване на по-добро съвпадане на часовете от светлата част на денонощието и активните часове за работа и училище. За пръв път сериозно то е предложено от Уилям Уилет, пилеене на дневна светлина, публикувана през 1907 година. Лятното часово време е въведено в България на 1 април 1979 година, а от 99-та продължава до 4 часа в последния едната неделя на октомври, когато часовникът се връща с час назад. Връщането към астрономическото време намалява риска от инфаркт, а преминаването към лятното го увеличава, твърдят шведски учени от Каролинския институт. Европейската комисия предложи да отпадне сезонната смяна на стрелките и всяка от държавите членки да реши кое време ще прилага като постоянно – лятното или зимното. По предложението обаче все още няма единодушно решение. Българската православна църква почита днес паметта на свети великомъченик Димитър. Църковният празник е наричан от народа Димитров ден. Димитрий се родил в 3 век в Солун, където баща му бил градоначалник. Когато той поотраснал и можел да разбира истината, родителите му го въвели в молитвената стая и започнали да го учат на вярата в Господ Исус Христос. Повикали свещеник и го кръстили. След кончината на родителите си, Димитрий заел висок военен пост и получил заповедта да преследва християните. Вместо това, той ги покровителствал. Навръщане от поход на изток, император Максимилиан спрял в Солун и поискал Димитрий да се откаже от вярата в Христа, но увещанията били напразни. Хвърлили го в тъмница. Димитрий загинал мъченически през 306 година прободен Скопие. Християните запазили мощите на светеца. След като гоненията били прекратени над лобното място и гроба на свети Димитър в Солун, бил построен малък храм. При него ставали много чудеса. По-късно храмът бил разширен и тогава намерили нетленните останки на мъченика, от които потекло благоволно миро. Светецът се почита като покровител на Солун. В деня на неговата памет в града се стичат поклонници от цял свят. У нас народният култ към свети Димитър го представя като по-голям брат-близнак на свети Георги. Широко разпространена е поговорката «Свети Георги лято носи, а Свети Димитър зима». В народния календар празникът на Свети Димитър бележи поврата в годишното време и началото на зимата. Според поверията в полунощ срещу празника на Свети Димитър, небето се отваря, след което се очаква и първия сняг. Димитров ден е обичан празник от българския народ, особено от земеделците. Той е свързан с Гергеоден. 6 май, когато земеделците излизат при своите земи да работят за своя успех. А сега на Димитров ден те благодарят на Бога за добрата реколта и когато се прибере вече спокойно посрещат зимния период. На Димитров ден се приготвят различни ястия от птици и зеленчуци. Празнуват всички с имената Димитър, Димитрина, Митко, Митю, Димо, Димчо, Димка, Димана и техните сродни. Канал 3 честити празника на всички с пожелания за здраве и късмет. Макар същинският гроздобер да започна около кръстов ден, учени участваха в събирането на късното есенно грозде. По традиция те се събраха под асмата в дома на академик Ганчо Попов. По-хубава ли е тази годишната реколта, разказва Маргарита Илиева. Тази година лятото беше дъждовно, а месец август започна със слънце и даде надежда на лозарите и винарите, че гроздото ще е сладко. Академик Ганчо Попов спази традицията и за пореден път събра приятели и колеги в двора си в София, за да оберат заедно гроздето. Ами днес това ми е празник за нас. Като дойдох тук, насадихме тези лози
и вече 10 години този празник правим. 30-40 литра бутилирам сок и го едно кипване се консервира. Чист гроздов сок, без захар, без консерванти. И останалото правим и винце хубаво. А след това пък от дживерите правим и ракия. Академик Попов сподели, че реколтата тази година е много добра, а сорта се отглежда изключително лесно. Много грозди се роди и виждате колко много хора чепкат, за да можем да смелим гроздито и да продължим процеса на ферментация. Отел, той е винен сорт, не се пръска, ни боледува. Виждате, края на октомври няма увредени гроздове, натрупало е повече захар. Ето всичко е пълно, деца казва, с грозди, толкова грозда отел, нали така? В този двор винаги е била хубава. Винаги е била хубава. Не, тази година е по-добро. И ароматно, вижте какво, ароматно грозда отела. Той е, не е десертно, обаче може да се яде и вкусно, макар и с така да се казва, твърда люспа, но е много вкусно и от него става много ароматно вино. И сокове. Академик Ганчо Попов е съхранил една древна за българина традиция. Всяка година тук по това време са видени приятели на Гроздобе. И неговите приятели събират хората на Гроздобе. За първи път в живота ми ми се случва такова нещо. Благодаря на братовчет ми, който ме кани. Всъщност, наистина това е една традиция. Спомням си разказите на баща ми от село Крушуна, откъдето е нали, бащиния род и Ганчо Попов, и аз съответно. Там е имало такава традиция, там е имало, са гледали хубаво грозде, там са произвеждали хубаво вино. От социологическа гледна точка ми се струва изключително важно да се вгледаме малко в нашите традиции, за да можем това, което е позатихнало, да го съживим по някакъв начин. Аз също присъствам за първи път. Благодаря за поканата на господин академик Ганчо Попов. Ние работиме горе-долу в една сфера. Аз съм професор в областта на спорта. И имам чувството, че се върнал на онези години, когато бяхме студенти и сме на селско-стопанска бригада. Деня за размисъл, приятелите се насладиха на хубавото време и добре свършената работа. Изборът на домашен любимец е важен, а опциите не се свеждат само до куче или котка. Тенденциите сочат, че пернатите животни предизвикват все по-голям интерес, а папагалите са идеални за отглеждане в домашни условия. Малки и големи, понякога шумни, но със сигурност много симпатични. Могат да са умни като 3-годишно дете, а някои да живеят до 80 години. Те пеят, танцуват, имитират ни и ни карат да се влюбим в тях. Това са папагалите и никак не е случайно, че все повече успяват да спечелят сърцата на хората. Оказва се обаче, че не е никак лесно да отгледаме подобно пернато същество от дома. Димитър Димитров развъжда едри породи папагали от повече от 15 години и призовава за много любов и търпение в грижите им. Трябва да се храни птицата здравословно, трябва да й се предлагат играчки, максимално голяма клетка е важно да се подсигури. И тъй като папагалите са много активни птици, е силно препоръчително да се предлага различни неща, с които птицата да не скучае. От гледна точка на това, че когато едно същество е с по-висок интелект, то има нужда от повече внимание или нещо като разсеяване, като с децата. Тоест можем да кажем, че папагала е едно малко дете, нали така? Абсолютно. Ако се грижат цялото семейство за птицата, тя ще е привързана към цялото семейство. Защото те са ядни и те си търсят си ядото, търсят си вниманието. За съжаление, интересът, който големите папагали създават, привлича не само добронамерени стопани, но и бракониери. Всяка година десетки хиляди жако се превръщат в жертва на незаконен лов в тропическите гори на Африка. Това е практика, която се проявява в цялата си гама и е вход в продължение на десетилетия. Те вече са в Вашингтонската спогодба за защита на видовете при най-висока защитеност. Така че вече контрабандата специално на жако е доста намаляла. Специално внимание трябва да се обръща и на храната. Здравето на птицата е
90% в храненето. Не е нужно дори да се ходи на някакви ветеринарни лекари, на прегледи и така нататък. Много е важно. Съветвам всички хора, които желаят да имат такъв домашен любимец, да посещават само сигурни, доказани места, от които знаят, че ще се вземат здрава птица. И не бива да забравяме, че като всеки един домашен любимец, и папагалите изискват много отдаденост и внимание, а понякога и дори специална подготовка на новите стопани за тяхното отглеждане. В резултат на добрите грижи ще получим насреща един приятел, който не спира да радва. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал 3.bg.